С новините по света у нас малко след 7 сутринта. 7, 8 и 12 клас от днес отново се връщат да учат дистанционно, а на тяхно място влизат в училище учениците от 5, 10 и 11 клас. Децата до 4 клас остават в класните стаи, в малките населени места, в които има само по една паралелка от всеки клас. Всички класове са присъствено на училище от началото на тази седмица. От 4 до 17 март в училище ще бъдат учениците в начален етап и учениците в 6, 9 и 12 клас. Останалите ще се обучават от разстояние в електронна среда. 1246 са новите случаи на коронавирус у нас. При направени 11545 теста положителни са близо 11% от пробите. В болница са 3613 души, 296 от тях са в интензивни отделения. Оздравелите са 564 души, а починали са 41. През последното денонощие са вакцинирани 4582 души. 24107 са получили две дози на ваксината срещу коронавируса. Близо 86 000 са дозите, които са използвани в България. В Чехия болниците отново са препълнени заради скок на заразените. Почти 80% от новите случаи са с британския вариант на COVID-19. Заради недостиг на болнични легла вече се налага пациентите да бъдат транспортирани в други селища. Властите признаха, че действащите мерки не са ефективни. Ако разпространението на вируса не бъде овладяно, след 3 седмици ще има пик. Чехия е сред най-тежко засегнатите от коронавируса държави в Европа. Хакерски скандал с лични данни разтърси Литва. Информацията е изтекла чрез система за споделени автомобили. Откраднати са данните на повече от 110 000 души. Сред потърпевшите са кметът на Вилнюс и министри. Хакерите разпространиха егенета, пароли, адреси и телефонни номера на клиентите. Твърдят, че личните данни са били много слабо защитени. Компанията вероятно ще бъде глобена с 20 милиона евро. Фейсбук блокира новинарското съдържание за потребителите в Австралия заради спорния медиен закон. Новинарски материали вече няма да бъдат четени или споделени от платформа в страната. Потребителите в Австралия няма да могат да споделят или да гледат австралийски или международни новинарски материали. Медийният закон беше внесен в австралийския парламент през месец декември. Той предвижда технологичните компании Фейсбук и Google да плащат на австралийските медии за разпространението на техни новини. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.